Скъпи зрители, започва и втората част на предаването Паралакс, в която ще разговаряме с писателя и психолога Еленко Ангелов за това какво крепи българина в момента в тежката ситуация с коронавирус, при която има толкова много заразени, хора страдат, болни, с температура, а някои, за съжаление, и умират. Господин Ангелов, как човек да не се превърне в статистика и да оцелее в тази ситуация? Здравейте, и като казвам здравейте, ще си говорим на вие, понеже се уважаваме взаимно. Да. Желая да здравееш, да здравеете зрителите, водещи екип на СКАТ. Истински да здравеете. Самия поздрав на български здравейте е нещо, което не съм открил в другите езици. Нали, там имаме хел, лоу, хел, адски. Малко не ми се връзва. Докато здравейте, нека да бъде като глагол. Да здравеем. Отговора лично за мен е здравата имунна система. Но тя за всеки един човек е различна. За един е спорта, друго разболява спорта, за друг е ваксина. Виждаме сега как се дърпат изправо. Без да навлизаме в подробности, аз съм психолог и имам право да говоря за психология. Който е доктор, има право да говори за лекарства, за ваксини. Който е инженер, да говори за инженерни работи. Така че на конкретно на въпроса това е здрава храна, здрав сън, да общуваме с здрави хора, да общуваме здраво, здрави мисли. Мога да продължа още в тая насока. Да. По-малко да гледаме болна телевизия, а колкото и да се опитва всяка една телевизия да бъде полезна, много или малко, май много е част от световния мейнстрим, от световния поток, новините са негативни. Хора умират, вируси, статистики, не говоря да живеем в пещери, но информирай се веднъж, два пъти, не е нужно. Проблема е, че си противоречат всички медии, дори самата медия си противоречи сама със себе си. Специалистите, които в момента виждаме овластени, си противоречат с това преди една-две години. Ще кажат една хора, да, развива се, мутира 12 000 пъти, но вируси има, винаги имало и ще продължава да има. Вирусите са тук преди нас. Да. Аз, между другото, отдавна, вече от две години не гледам новините на Нова телевизия, на BTV, защото съм установил, че те нарочно предават само негативни новини, а ако няма в един ден в България нещо лошо, което да ни съобщат, започват да ни съобщават в Индонезия, че е избухнал вулкан, колко са починали в Хондурас и е такива неща. Не знам защо... Има някакви опити от тях, добрата новина, но то е много малко. И съм си говорил, все пак 11 години съм гост на всички телевизии и съм ги питал право в очите. Като стар телевизионер, знаете, има предварителни разговори. Винаги това ми беше като фикс идея, защо е пичове, защо го правите. Отговор един и същ. Сензацията, лошо задържа хората, борба за рейтинги. Оттам тия рейтинги ги дават на рекламодатели, които рекламодатели хвърлят милиони, за да ни убедят в качествата на храна, които качества на тая храна и напитки са спестени заради рекламите. Един омагьосен кръг. Но това вече почти всеки средностатистически интелигентен човек го знае, че по изборените телевизии това, което ви се предлага за храна и пиене, да не се докосват. Това също е част от първия отговор, как да бъдем здрави, как да си запазим. Що ми го рекламират тези основни медии, където са хвърлили милиони за сметка на качество, ами не се докосвайте. Да. Господин Ангелов, забелязахте ли, че хората много се изнервиха, психиасаха, дето се казва, в последно време, и дори на улицата да зададеш един нормален въпрос от сорта на вие на опашката ли сте или чакате ли, може да ти отговорят много ядосано, много гневно, изпълнено с злоба. Защо така хората озлобяхме последните месеци особено? Има си обясними причини, не само това и дете може да отговори защо. Идеята е ние какво правим по въпрос, след като го осъзнаваме, вие, аз, зрителите, можем ли да бъдем по-добра версия на себе си? Няма да спра да го повтарям, че това е целта на човешкия живот, да бъдем все по-добро творение, да дали си дълбоко вярваш или има някаква сила, християни, мисюлмани, буддист,
всеки един ще ти каже, че има някакво творческо начало. Дори ако си твърд еволюционист, тя еволюцията всъщност се стреми да бъдеш по-добра версия, да се пригаждаш. След като ние сме го установили, какво можем да направим за тия гневни хора? Трябва ли да им отговорим със същото? Разбира се, че не. Доколкото можем да бъдем толерантни. Сега има един случай, където трябва да му сплескаш бушона, но да не се стига до там. След като си осъзнал тази ситуация, бъди възможно най-добрата версия. Трябва да ви кажа, аз постоянно хода до... Понеже подписвам книги, изпращам книги. Да не казвам фирмата, те са няколко фирми. За изпращане на прат. Те са пререждат. Знаеш колко смеш? Пререждат се. Аз съм 100 кг мъж, дори да не ме познаят кой съм и минавам за някаква мутра. И си ме пререждат. Към окей, заповядай, открадни 10 минути от Божи, от няма проблем. Ма извинявайте, не ви видя. И как не видя 100 кг? С усмивка човека ми наистина не ме е видял. Аз пък не съм центъра на внимание. Доколкото можем да бъдем толерант. Да, случват се, често път се случват такива неща. Ма на опашката в магазина. Ма той слъжи му, окей, няма проблем, заповядай, мини. Да. А не сте ли забелязали, че най-зле живеят хората и се самоубиват най-много тези, които се борят за някакъв успех в живота? В смисъл такъв, общува с богати хора, вижда и единия има апартамент в Лозенец, къща в Бояна, вила не знам си къде си, вила на морето, яхта, бизнес, хубава секретарка. И човека почва да му завижда и си казва, искам и аз да съм такъв успешен човек. И аз искам да имам материалните неща, имоти, вили, апартаменти, къщи, басейни, яхти, да хода в Дубай, в Париж. И тези хора, които постоянно се стремат, така, постоянно се стремат да наваксват, да догонват, те са толкова изнервени, че често път се самоубиват. Това категорично може да е една от основните причини човек и в кавички, и не в кавички да се самоубива. Ако хората, които в момента ни гледат и са с такова мислене, ако искате, приемете съвета. Радой Ранен, вечна му памет, казваше, съвета е като подарък. Не е учтиво да не го приемеш, но не си дължен да го ползваш. Така че, уважаеми зрители, казвам ви нещо от мъдростта на вековете. Сравнявайте се и се състезавайте само със самите себе си. Нямате представа човека с яхтата или човека с лъскавото возило и така нататък. С какво друго компенсира в световната нервна банка, да го наречем малко по-литературно. Всеки си плаща за гяволка, е нещо, което чуваме от дете. 20 години се занимавам с психология, съветвам много богати, даже мога да кажа безбожно богати хора и обикновени хора. Не е клише, трябва да ви кажа, че всяко нещо е за сметка на друго. Човека, който мога да си поръча най-скъпите подноси, той не може да се похвали с ерекция или с добър апетит. Знам, че им звучи като клише, но аз го вадя от моята работа и виждам как нещата са свързани. Няма нищо по-прекрасно да си позволиш един Дубай и лукса да те успокоява и да си постигнал това, доколкото може да не вреждаш, да не си навредил на другите. Лично според мен целта в този живот, нали, тъпо е да го наричаме тази игра, е да живеем така, доколкото можем да не навреждаме на другите и да не базираме щастието върху нещастието на хората. Господин Ангел, тия хора, които изброихте, нали, тези лъскавите, богатите, 90% и повече тяхното щастие се базира върху нещастието на хората. Тези реклами, които споменахме, тези продукти, тази битова химия, защото храните и напитките, които ни се рекламират, това е битова химия. Нали, ти първо едно, че вече не мога да прочетеш отзад опаковката, че 100 пласитен шри, дори хора с нормално зрение. Второ, те се изхитриха, вече не изпитват аспартам, изписват по друг начин други. Защото ние знаем за аспартана, какви неща не знаем, какво слагат. Нали, но всеки сам си преценява, и, но не можеш да се храни с това, което ти го рекламира. Това е безумие. Да, аз знам, би... че съм човек по телевизията, рекламните бюджети. Как може си помислиш, че това е бира? Това е имитационна бира. Това са имитационни напитки и храни. А така мога да спреш безумието, като спреш да купуваш тези гадости и
самите така наречени производители да вложат, вместо да дадат милиони за реклама, да ги дадат за качество и това. Виждате ли как е омагьосан кръг? Самите телевизии и новини се преварват да имат сензация. Ако няма, както казвате, в Индонезия ще намерят на спирка някой е починал. Само и само, нали, смъртта продава, секса продава, децата продават. Срещам се, секса продава и децата продават, но не заедно. Нали? И така можем да продължим, но... Да. А да не би да намеквате, че всички тези изкуствени храни се оказват по някакъв начин нож за нашия организъм, имунна система и затова българина не може така да прекара по-лесно коронавируса. Един вид вафли... Свързано е много, много добър въпрос. Много добър въпрос. Функцията на храната е да дава сила. Уважаеми зрители, направете една ревизия още днес. Вървете леко назад. Наблюдавайте от тук нататък храната, с която се храните. Ако не ви дава сила, това не е вашата храна. Функцията на храната не е да се натъпчете стомаха, да дигнете краката и да штракате дистанционното, а да имате сила. Това е смисъла на храна. А когато ядете храна, която ви взима силата, да, точно за тази битова химия, която не слагаме до хладилника, слагаме в хладилника, имунната ви система, въобще силите на организма са насочени да я разградат и имунитета ви пада. Ставате податливи за всякакви болестотворни микроорганизми, бактерии. Това е много добър въпрос и... Да. Да не би да искате да кажете за този много интересен случай, на който сме свидетели в последните 10 години. Ядеш и вместо да се наситиш от яденето, ставаш още по-гладен. Така че връщаме се към основните неща. Имаш първо, второ, трето. Отдавна много от хората забравиха колко е важно. Сега няма да влизаме разделно. Хранене, кето, диети. Всеки сам да си избира. Формулата е, казах, храната трябва да ти дава сила. Търсете тази храна, която ви дава. Комбинирайте храната, която ви дава сила. Това е ключ към здравият имунитет. Тялото ни има сили, с които да ни излекува, но когато ние вкарваме отрова, много ясно, че сме податливи. Последните 3-4 години обикалях телевизии, почти всички студия. За да давам статистика, говоря 4 години назад. Статистика на ЦРУ, че България на едно от първите беше на трето, второ. Преди 2 години алармирах всички телевизии, които изборихте, най-главните, BTV и Нова, в най-гледаното време, че България вече на първо място по смъртност и че мрът стотици хора от грип. Това го правих и съм окей. Даже съм окей хората. Повечето хора, дори които познавам и срещам, да не си макат маските до края на живота. Научиха се си мият ръцете и така нататък. Но на основния въпрос, защо хората са стресирани и защо да си, как да си повишат настроението, нали, това е основната ни тема, за която говорихме. Доколкото може, нека да го повтаряме, да... Аз съм човек, който с вас сме правили интервюта по 2-3 часа за теория на конспирацията. Идеята ми беше за тия 10 години да отделиме безумията. Безумията в теорията на конспирацията в момента са повече от всякога. Сайтовете, които ги публикуват, това са абсолютно измислени сайтове, които ги интересуват да има кликания. Те подражават на BTV и Нова, на CNN, на Fox с олигоф. Това олигофрен го е писал олигофрен и вяра. Те се държат като истински новини, но не са. Тук трябва... В същото време човек пък гледа централните емисии на изборените телевизии и вижда противоречащи си неща. Нека пак да повторя. Хората, които в момента са начело в щаба, това са хората, които в началото на тази година ни говореха за ракия, за жебурене с водка. Хора, не искам да изпоменавам имената, които сега са в щаба, казах до преди година, че маската не предпазва по никакъв начин. Хората са объркани. Окей, от 2000-та година аз имам не е мода, стил, рокерско шалче. Аз го нося от повече от 20 години. Като стил ми е зимно време, докато се разминавам с хората, ми не им желая слюнките и плюнките. Не ме бърка. Категорично ви казвам, против съм задължителното носене на маски. За деца и така. Но всеки само си преценя. Аз съм привърженик на хората да спазват физическа дистанция един от друг. Това е хубавото нещо и сме се моли тук с приятели, като се завре в тебе и си мисли, че ще дойде по-лесно реда му на опашката. Така ти диша във врата. Макар, че целувката по врата е нещо много хубаво, ама защо да я получаваш от непознат на опашката. Трябва да напишете, господин Ангелов, една книга за
изнервеното всекиневие и за това как се побъркаха хората от конспирации. Всеки си пише във Фейсбук каквото иска и един човек го почва да вярва, той просто няма да издържи чисто психически. Обаче във втората част на разговор с вас, може би точно тук е величието на Исус Христос, който е символ на страданието и на смирението, в смисъл такъв, че за да е щастлив, един човек трябва да се научи да страда. Защото тези хора, които ние ги виждаме по телевизията и разни холивудски звезди, които са винаги усмихнати, така успешни, за тях няма нищо, което така да се хванеш и най-малкото да не са съвършени. И след това... Ще ви прекъснам една скоба. Да. Винаги съм искал да ги питам, когато благодарят на Бог, на кой Бог благодарят, защото техният Бог е доста по-различен от Исус Христос, нали, когато взимат тези награди. Това са хора, които са покланят на нещо съвършено друго от това, което е при нас православието. Ще казахте Исус Христос, това, което можем веднага да вземе, че Той не отвърна никога, дори до последния си час, Той не отвърна. Не отвърна с зло. Великият Майкъл, не говоря като болен фен на Майкъл Джексън, това е световна личност, която се докосна до Христос. Знам сега на колко хора ще им е смешно, но истинските хора, които не повярвахме и за секунда на глупостите срещу Майкъл Джексън, обвиненията, те могат да се сравнат с една библейска история. Нали, далеч от това, което е Исус Христос, но единствено Майкъл Джексън се доближава до това да не... Човек милиардер, дал милиарди за благотворителност. И точно да го обвинят с децата. До последно аз съм бил възможността си чата с бодигардовете, с дъщеря му ми е отвръщала, не пиари, но да не се хваля. И съм им задавал чисто журналистически въпроси. Той имал властта, силата. Не е вярно, че е бил чак толкова фалирал. Може би последните месеци при смъртта му, но той имал възможността да буквално закопае враговете си, но не го е направил, дори е молил да не отмъщават в него име. Да, той е бил един деликатен така, че... човек. Да, знаеме за Майкъл Джексън, знаеме, че е деликатен човек. Но в крайна сметка душевната болка е нещо като чели, с което човека трябва да свикне и, както пише в Библията, да се научиш да пиеш обидата като вода. Както пиеме водата всеки ден, така да се научиме да ни обиждат и да ни мачкат, да показват към нас така презрението, надменността, тия холивудски звезди, за които говорих, дето изглеждат постоянно съвършени. Ама, те са шутове. Ние забравихме, господин Ангелов, че тези холивудци, те холивудци са шутове. Абе, тяхната роля да ни забавляват. Как така те станаха крале, кралици? Трябва малко от... Ние сме им кралете, царете, бароните и маркизите. Те трябва да ни забавляват нас, а не да им се прекланим. Това всичко е пиар. Къде взимат по 20 милиона да филм? Глупости! Идва тук, за да казвам, почти всичките снимат за че им ефтино в България и така. Всичко е фасада. Холивуд има един основен лозунг. И ще го припомня на уважаемите зрители и на вас. Лъжи, докато стане истина. Има го и на английски, нали, с моят английски, на непалски шерп. Fake it will be make it. Така че това важи за всеки един идол. Много се кефят на Аксел Роуз. Раните Guns N' Roses носеше една тениска, тишърт с Исус Христос и отдолу пишеше уби своите идоли. Kill your idols. Да. Нали, малко крайно, но пак е християнско, няма и други идоли. И на края на предаването, господин Ангелов, буквално ни остават една-две минути да кажем, че като че ли злото побеждава в последните месеци и дори с това оспорване на изборите в Съединените американски щати между Байден и Тръмп. Да, печели Тръмп. Няма да се обзалагаме, имаме запис от предаването, следа нещата от самия източник. Имам удоволствието да си пиша и с Ерик, и с Тръмп плаче. Черпа от източника. Да. Така че Като че ли, като че ли злото побеждава, така ли е? Не. Нека да последните секунди от нашия разговор
Нека се престорим дори, че това са последните твърдявания на един пашку, на нещо, което е лазило и се втвърдява, обаче ще излезе една прекрасна пеперуда. Вярвам в това. Нека да завършим с... скоро имаше годишния от нелепата кончина на Джон Ленън. Той прекрасно го изпя. Казвайте ми мечтател, но не съм единствено само аз. Да, благодаря ви много. Пожелавам ви успех и чакаме следващата ви книга. Така завършва нашето предаване, уважаеми зрители.